Тони, бързо, бързо, госпожата идва. Клас, стани! Клас, мирно! Госпожо Иванова, учениците от 5 Г клас са готови за час по математика. Добро утро, ученици! Добре дошли на Олимпиадата по математика днес в неделя. Госпожа Иванова и аз ще сме ви квесторите днес. Успех, ученици! Да знаете, че използването на мобилно устройство е забранено и ще бъдете дисквалифицирани. Също така не може да преписвате едни от други. Часът е 9:03, може да започвате. Окей, да започвам. И помнете, пазете тишина, за да не си пречите. И така, аз каквото ти разправям, тръгнала съм един скрин за кухнята да купувам, ама то трябваше поръчка, защото нямаха правилните размери в магазина. Да. Нещо не си чувам мислите. А пък свекървата болна, в болницата сме пиония ден, моля ти се. И аз каквото направя, шашардизах се, направих една зеленчуква супата, нарязах томати, краставици, фиде, каквото имах в хладилника, нали се сещаш? Да, това е хубава идея. И аз ще направя. Ето, бива, ама то... А пък щерката ми вика ония ден, че в Швейцария ще ли да ходят, моля ти са. И аз поболях се от притеснение, ама викаме ми, да, имате пари, угащате си. Така е, да. Аз пък да ти се оплача, болна бях ония ден, моля ти са. Ужас. Деца, не говорете. Хора! Госпожата вече закъснява с 14 минути. Още една минута и може да си тръгваме. И вече са 15 минути. Тръгвайте! Арела! Тони, айде тръгвай с нас! Тони! Хора, вие ако искате тръгвайте. Аз поне мисля да изчакам госпожата, защото да, тя вече закъснява бая време, ама може нещо важно да е станало, смисъл, случва се човек да закъснее. Така ли, че има още 3 часа след това, аз няма къде да отида, така че просто ще си седна и ще изчакам. Аре, какво се правиш? Много си смотан! Да, Тони, тръгвай! Аре, какво се цепиш? След 15 минути закъснение на учител, ние имаме право да си тръгнем от час. По закон! Ай, по-бързо минавай да си ходим, че не мога повече, не издържам тука. Ти ще влизаш ли в историята, ма? Да, тя нали после ще звъни на майка и пашмина от главата вкъщи. И тая класната и тя пак. Аман. Няма кой се занимава, аз след този час си тръгвам. Тони, ти ще стоиш ли? Да, ще седя, смисъл, той има само още 4 часа. Няма смисъл да си хода сега, то деня мина. Мената нас ще ме взима след историята и ще ходим познай къде. От тях ли, ма? Не. Океорки. Май закъсняваме за час. Може да... Тони, ти още ли не пушиш? Не. Още не. Опитвал съм. Хубаво правиш. Аз сега съм решила да ги спирам от другата седмица и ще започвам едно прочистване на белите дробове с мед. Тони, ти ще ми деш ли после в голямото да припиша домашната на она по химия, че ми втръсна от нея? Да, разбира се, няма проблем, само не знам да не съм объркал някъде. Момчето е умно, не като нас Биляно. Здравейте, госпожо! Дай сега само да допушим и влизаме. Пачавра. Гледай, тая дебелата от Бъклас как се облякла пак. Здрасти! Часа започна преди 1 минута. Може да влизаме? Айде, чао, маме. Хубав ден на училище. Имаш си всичко, водичка, парички. Тръгвай. Мерси, мамо. Хайде, до после. Да не се гримираш пак по пътя. Че класната пак ще ми звъни, че носиш тежа грим. Айде да не се излагаме, моля ти са. Нямам, мамо, спокойно. Айде, чао. Аз само една много бърза малка спирала ще се сложа преди да влезна в час. Добър ден, ученици. Илона, ти пак ли така? Ама, госпожо, днеска съм рожденничка. Хайде, моля ви, седе. Илона, ти рожден ден имаш всяка седмица, нещо ми се струва.
Госпожо, айде моля ви се да днеска съм с лек ежедневен грим. Значи, даже нямам очна линия. Така, да. Ало? Ами, вашата дъщеря, да не изпоменавам името, Илонка се казва, си е забравила очната линия вкъщи. Да. Ако може да я донесете, че само нея няма. Да. В училище. Мале те, клас, какви са бизони, тук не се диша човек. Давай човек, отваряй прозореца, тук воли на пот. Къпите ли са вие бе, ало? Вие за дезодоранти чували ли сте бе? Ма гледай какви се пръчва бе, какво сте правили тук бе, повръщам. Човек, отваряй прозореца и вратата да става течение, че не мога да дишам. Ма някой друг подушва ли бе, тук направо не се диша, мирише на умрели катерици, не мога повече. Ами да, смисъл малко е задушно. То нормално, те са стояли тук 2 часа. Обаче пък отвънка влиза баясто, така че може само леко да притворите прозореца. То пак ще се проветри. Ма как ще притваряме бе? Не? Моля ти, добре ли си бе, как ще затваряме прозореца? Роси? Да, Тони? Искаш ли да ти пусна нещо много забавно? Да? Какво е? Окей, готова ли си? Да, давай. Добре, много е смешно, слушай внимателно, слушай. Окей, да, слушам. Аз се казвам Леля Ганка и съм баба наркоманка. Смъркам, пуша